Сега има ли платени агитки пред партийни централи? Нашият репортер Росен Цветков успя да влезе под прикритие в една такава схема. Вижте какви обещания и инструкции получи той и пред централата на коя партия беше заведен, за да стои с часове и да прави масовка. Денят е вторник, столичният квартал Овча купел. Няколко часа преди поредния многолюден протест в София. Попадам сред група младежи, получили оферта във фитнеса, където тренират от мъж с името Дани, да участват в протест срещу 30 лева. Казват, че Дани работи като охранител в заведение. Обясняват ми какво се очаква от нас. Кой там седиш едно кафенце да пиеш и се прибереш? Срещаме се с въпросния Дани, говориш за себе си като един от организаторите. Записала имената ни в списък. Обяснява, че хонорарът му е по-висок от нашия. Получава бонуси за повече доведени хора. Лично е пайно, сега ще виж като само седиш, нито нищо, няма. И вече сега ще бъде и седи. Дани ни отвежда малко преди 18 в пространството между парламента и храм-паметника Александър Невски, където вече са се събрали стотици мускулести младежи, някои от тях негови колеги-охранители. Водят разговори далеч от нас, които няма как да чуем. Дани ни води през странични улички и стигаме до централата на Атака, като по пътя получаваме важни инструкции. Ние няма който е татъка, където са тия гидките, на който е азиати да ме. Отстрани си седиме, вие сте с мен. Отдолу при гидките няма който е тия лески запад. Те си пак с нас, ама няма който там да млади тия. Абе, какво искаш им кажи, само да не да кажа, че... Как ти вземете, играйте, какво искате правите? А като върши всичко, тогава ли ще видим с тебе там? Блокираната улица е разделена на две от колата, върху която лидерът на Атака държи речи. Преминаваме без проблеми. Трябва да стоим само от едната страна, наблюдавани стриктно от Дани, който, както личи от записите ни, се познава добре с всички момчета наоколо. Този мъж, който общува с Дани, видяхме в блокираната зона още в понеделник. Беше и днес пред президентството. Групата ни нараства с още младежи, водени от Дани. В буферната зона, в която достъпът е ограничен, можем отблизо да слушаме речите. Дани е в компанията на хората, с които преди няколко часа водеше разговори. 4 часа просто седим. Около 22 часа става ясно, че протестиращите са се насочили към централата на Атака. Казват ни да станем. Благодарение на полицията, протестиращите не стигат до нас и напрежение тази вечер няма. След около час разбираме, че ще получим парите си на следващия ден, а сега ще ни се плати единствено таксито до вкъщи. Значи е стаданка, ще ми плати такси. Само идват ми провод, аз всички си ходим на обяд, ще ми дадат парите. Започва проверката на списъците. Броят ни. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Нито ще ми се обадиш за това. Докато Дани ни разпределя по такситата, обсъжда списъка. Колко човека имам аз по себе си? Я виждам списъка. Имам 6 човека. Аз 4 и това тази. Цялата схема е, братле. Сега много лесно стана. Имах вчера беше съвсем друг начин. Вчера ти искат име, па си кажеш, па не ти искат и ще кажа така и сегенето, разбираш. Абе ще ги оправим сегенето, всички ще оправим. На следващия ден ми казват, че има ново изискване. Мъжете да са над 95 кг. Няма как да отида, защото не се вписвам в критериите. Решавам и да не взема 30 лева за 6 часа висене. Да стоиш някъде с часове, а после да ти платят, всъщност не е престъпление по наказателния кодекс. Това е въпрос на избор и морал.